И какво става, хора? Аз съм си по пипи. Сега сме в Енергот и сега ще ви кажа какво става сега. В смисъл с мен и канала ми, клипчетата и всичко общо. Значи спрях да качвам, защото имах малък проблем с Minecraft. Там не знам даже какво стана, просто изчаках малко и той се оправи. Другото, клипчетата ми сега ще качвам по-често. В смисъл идва лятна ваканция. В смисъл, сега съм направил няколко клипчета на PvP. И ще ги качвам. Но през лятото исках само това да ви кажа. Даже аз ви обърках. През лятото няма да има толкова много клипчета. То, да я знам, в смисъл само 100 сабскрайбери. Даже няма да ви пука, нали? Ама просто да ви кажа така. Да не чакате на празно. Така, сега в Endergo да снимам поради една причина. Искам просто някой хубав български сервер. Тук лагва горе-долу. И в Артика в HCF-а писах на много хора, те са препълнили фекшена. И да, всъщност, който ме гледа, нали, иска да съм с неговия факшен в Артика там на HCF, може да ме добави. Я цъкаме. Сега тук в Енергот си поставих една цел. Значи да видя колко мога, в смисъл без никаква... Добре, хора, изчайте малко, след малко ще се върна. Така, без да исках си излязох от Майнкрафт, ама сега без никаква помощ исках да видя колко ще успея да се развия. В смисъл, ето ми в Action, сега ще видите. Направих си даже на Action, имам и Home, имам и тук 120к от донейти там. И да, искам да видя, да си направя някаква поредичка там. Не знам колко ще се задържа. И да, сега да ви покажа хома ми. Даже ще си използвам тя 5 хома само за ферми и за някакви такива по-хубави неща. В смисъл за ларва или такива глупости. Така, буквално в този голям. В смисъл той не е толкова голям, само дизайнът тук ме кефи много яко. Така, буквално в този хом няма абсолютно нищо. В смисъл, вижте. Ето нищо няма. И там тук. Нищо няма. Да. Та го направих колкото да имам някакъв хом. Между другото на спална имам една фулка. Тук имам фул братба от Ender 6 и минах някакъв джемп. Тук ми давах спитки, нали. Имам една фулка тук. О, не. Имам прото тройка, ще ви да си ги съединя нещо да направя. Да, ще успея да направя фулка. Добре, имам една фулка. Имам малко голдинки. Ще скоча на PvP. За клипа, да. Ще спра клипа и ще го пусна като се приготвим. Така, хора, върнахме се. Сега си купа плашенки. И ще скочим на PvP-то. Направих си сета. И да, взех малко голденки. Между другото, преди бях ранг Ендер. Ама сега не играх. Но аз ви казвам, в смисъл, това е от една седмица да съм играл Minecraft горе-долу. 2 месеца да направя. Да. Така ще скочим. Ще направя така. Да ви кажа най-да да идват за клипа. Аз това аксес как нямам скилове. Някой. Добре, Farflame пие. Само да не ми скочат по много хора. Добре, ще му само той на чаще перо нататък. Там пичи. Добре, ала са тук. О, добре. Добре, някакъв друг негов приятел скочи. Не ми се спитайте какво фок. Ще я дръпна. Между другото аз имам трап на Уестли, къде... Даже тук имам сейф фамове.
Но само да направя това така. О, undefeat. Fuck. Добре, къде си? Те си фумове. Даже не ги намерих. Окей. Сега перонен да потнем. Това трап е изгърмян. Добре, това трябва да са нашите. Да, хора, мисля това да е... Ако ме убият, мисля да спира клипа, ако не... Пак ще го спра, защото това е в едно гадничко малко. И даже мисля, че мога да ги дропна така. Това да разсъня малко. Окей, добре. О, за малко ще я падна. Дали тук има някакви сейфове, ще влезем тук. Така. И ще пробваме да ги бутаме. О, тази перо. Окей, това е бил техен трап, окей. Добре, хора, тук яко ме набутаха. Няма и патрон. Бе, ще видя тук някакъв сейфрум или трап или нещо. Просто да се измъкна. Ооо, за малко да падам тук. Добре, хора, мисля, ще се измъкнем. Не, така си мисля. Окей, ще водим ли? Окей. Добре, хора, измъкнахме се. Добре, това толкова... Това беше много лесно. В смисъл, те две фенове пак не мога да хвана, добре. Както и да е, хора, това беше за клипа. Надявам се ви е харесал. И да,